Археологическият музей в Велики Преслав с амбиции да повиши качеството на туристическите услуги и да разнообрази атракциите. Това е и причината да поеме за стопанисване етнографския музей в града, в който подготвяме новата експозиция и на 1 юни, живот и здраве, ще посрещнем първите посетители, ученици от град Шумен, които ще се потопят пък в една малко по-друга атмосфера, епохата след 17 век, 18 и 19, и ще започнем първите работилници с тях в различни стари занаяти от Възраждането. След изложбата от ръководството на музея подготвят редица инициативи отново в етнографския музей, известен още като Карталова къща. Освен да се запознават с стария бит на гражданите от Велики Преслав, но и да се участват в различни други събития, които ще се случват там.